Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Максман и днес ще играем две мини игри на PIM. Първата ще е Сплив, която е нова игра в сървъра Zombicraft. Другата ще е Block Hunt, ако ми стигне времето. Сега влизаме в Сплив. И какво пише тук? Добре. И диамант. Всяко трябва да направя. Дървен сплив. Добре, арена 1. Така. Ага. Къде? Не ми казва, че това е арената. Ако това е арената... Аз съм... И то потъна. Разбрах защо потъна. Чупила блокчето и е паднал долу. 13-12. Може би страните се свалят. Добре, малко гадно. Защото неща не виждам. Това за големи таблети. Сега трябва да ми даде... лак. Оле, мале. Да, това е арената. Оле. Оцелял съм. Единствен. Не съм единствен. Той е зацепил. И това. Сайонара. Супер. Аз съм си най-отгоре. Да. И като остане още един, ще слеза при него и ще го победя. Всъщност. Така ще е много скучно за вас. Така че слеза на долното ниво. И това му лагна май. Успях. Сега внимавам, че да има доста хора. Оле, тук има хора. И лагва. Хора плюс лаг е равно на лоши неща. И... Боже. И сега, ако... Като свърши тази игра, ще изиграя на Сплив. Оп. Не на Сплив, аз говоря. На Block Hunt. Една игра, но те са дълги, затова... Добре, то как ми иде да направя... Видяме. Хак. Що? Защото си слаб. За най-отгоре. Да, то няма друг. Ето отгоре. Аз го съборя. Не. Оле, това беше